Здравейте, приятели! Сега сме с нашата пациентка Виждан, която преди една седмица оперирахме поради синдром на карпалния канал на двете ръце. Нека да чуем от нея какво се е случило. Имах болки в ръцете и не можех да дигам тежести. Тежеше ми даже и водата. Имах изстръпване вече, понякога се появяваше на трети пръста. Преди години имах много огромна болка. Бях в Германия в болницата, но нищо не откриха и тъй. Колко време ги имаш тези влакания? Аз ги имам от 3-4 години. На работа изпусках предмети. Много хапчета, инжекции съм правила и реших да дода и на един ден той никой не го прави и препоръчвам на всички. Докторът е супер. Колко време продължи операцията на двете ръце? Половин час. Една седмица и всичко правя. Много съм добре. Всичките симптоми ми са ми минали, ръцете си движа. Все едно никога не си била болна? Да. Ползваш ли си ръцете за всичко след операцията? Да, даже съм шила. Искаш ли да дадеш някакво съобщение сега на нашите пациенти? Да ни бъде страх, и аз бях много страхлива, ама все пак са ръце, работиш с тях, ядеш с тях. Препоръчвам хапчета да не пиете, да си правите операцията. Ако имат синдром на карпалния канал? Да, наистина. Да си оперират, няма нищо страшно. Изглежда, че и белези няма да останат. Перфектно всичко. Много съм доволна, препоръчах на всички. Докторът е много добър. Благодаря ти много за доверието. Да, наистина за пръв път се доверих. Мерси, мерси.